Фараон Аменхотеп бил млад, мъдър и търсещ повече от власт. Искал душа, с която да дели трона, не просто съпруга, а равна на него. Казвал, че сърцето му е корона, която само тя ще може да носи. Една нощ в столицата пристигнала непозната. Наричала се Анишам. Очите й, като река Нил пред буря. Казвала, че е странница. Останала без род. Никой не знаел, че родът й бил унищожен от самата династия на Аменхотеп, по времето на дядо му. Започнала да изкарва прехраната си като слугиня на фараонът, а той бил пленен от нея. Не от тялото, а от думите. Тя цитирала поезия от храмовете. Знаела тайни на звездите. Виждал в нея отразена душата си. Разказала му, че семейството й било погубено от война. Не казала от чия заповед. Не излъгала. Просто не разкрила всичко. Аменхотеп се заклел да я защитава. Обикнала дълбоко. И я назначил за велика съпруга. Народът шепнал, че никога такава жена не е стъпвала в двореца. Някои вярвали, че е пратена от Изида. Нощта паднала. Празненствата започнали. Събрала кураж, за да отмъсти за семейството си. Минали месеци от сватбата. Когато една нощ тъмни сили обзели душата и приспала Аменхотеп с билка и го отвела към ритуалната зала. С нож, натопен в отрова, тя го пронизала в сърцето, но това не било всичко. С кръвта му тя начертала древен знак по пода. Символ, забранен дори за боговете. Получила сила, в замяна на душата му. Духът на Аменхотеп бил погълнат от древна сила. Тя го принесла, не на боговете, а на сенките. С мрак в утробата и сила в очите, тя застанала пред народа. А той не се противопоставил, защото с всеки изминал ден тя ставала посилна. Вътре в нея растяло дете, неговото дете. Наследник с кръв на фараони и душа, закърмена в мрак.